Добър ден, колеги! Радвам се, че се виждаме, макар и така дистанционно през 14 000 км разстояние от другата страна на океана. А в момента правя тази презентация от университета ТЕСПОЛ в Гуякил, Еквадор. Това е най-големият университет тук. Бих казал равностоен на Софийския университет. Както като качество на обучение, така и като големина и брой студенти. Тук има доста добри условия за правене на подобен тип онлайн презентации, защото ние тук разполагаме с системата TriCaster, която дава възможности както за онлайн конференции, така и за различни конферентни събития, за обучения, за изграждане на цялостни вебинари с чат-румове и така нататък. Много силна и много модерна система, която дава възможност както за on-air, така и за последващо записване и излъчване на туториали. Нашата работа днес, аз няма да пресъздавам отново какво съществува в доклада ми, защото той, разбира се, може да бъде прочетен. Ще се спра само на основните неща, които присъстват в него и на основните предизвикателства, които съществуват в областта на създаването на аудиовизуални материали, които са направени конкретно с целта да работят за по-доброто разбиране на материала в областта на аудиовизуалните дисциплини. Всъщност основната, както биха казали руснаците загвоздка, основният препъни камък е тук. Защото за нуждите на едно нормално обучение нещата не са толкова сложни от гледна точка на изграждането на един туториал, на едно изграждането на един видеоурок. Но както аз ще се опитам да докажа, нещата са доста по-различни в областта на аудио-видеото, защото там изискванията, особено към аудиосистемата, са много по-различни и това предполага цялостно преконфигуриране на нашата система и използването на друг тип рутинг на системите, на друг тип работа и в последствие друг тип постпродукция. Това всъщност е основната разлика между създаването на един урок. Можем да видим, че както като качество на устройствата, които би трябвало да използваме, нещата са доста по-различни, така и като рутинг, като брой входно-изходни портове, начин на свързване, всичко е много по-различно. Това е основното в създаването, основната разлика при създаването на видеоуроци в областта на, особено на аудиосъдържанието. Защо така? Защото ние имаме такава дисциплина и уроци по това се нарича Critical Listening. Това е много важно. Това е обучение на студентите по критично слушане. То включва създаване на условия за диференциране на много малки разлики в звуковата фонограма, което създава възможността на студентите да чуват много тънки нюанси в звуковата тъкан и да могат да ги диференцират, което дава възможност последствие да се намират проблеми и те да се отстраняват. Защото, както знаем, основната работа, основната предизвикателство в нашата работа е диагностиката на проблемите, които могат да съществуват в един аудиовизуален продукт и в последствие, разбира се, ние трябва да знаем съответните тулове, съответните методи, с които да ги отстраним. Но първото нещо, разбира се, е това да разберем, да направим дисекция на продукта и да разберем кое в него не ни харесва, а чак след това да решим как ние бихме могли да решим проблема. От тази гледна точка при създаването на един видеоурок е много важно да имаме много критично добри условия на слушане, което създава съвсем други изисквания пред нашата система, с която създаваме нашия видеоурок. И оттам всъщност тръгват всички разлики и това е всъщност основният жалон в моя доклад. Какви са особеностите? Ето, например, това е един стандартен урок по химия, може би. И той външно, като видеоурок, не се различава по никакъв начин от моя урок, който е в областта на аудиопостпродукцията. Но това е само външно. Всъщност, както ще покажа в последствие, нещата са много по-различни отвътре. Като начин на приготовление на целия урок и цялата система, целият рутинг на нещата, на микрофони, на линии, на подвеждане на сигналите е абсолютно различен с цел да се постигне максимално високо качество на звуковия материал. Както казахме, при създаването на видеоурок, за който цели обучение по аудиосъдържание, ако не използваме максималното възможно качество на аудиосистемата,
от този видеоурок няма абсолютно никакъв смисъл. От тази гледна точка изискванията пред един стандартен видеоурок са много по-ниски в тази гледна точка. Може да използваме външен микрофон, може да използваме всичко, но при нас това не е така. От тази гледна точка стандартните програми за кепчеринг на звук са използваеми, разбира се, те трябва да бъдат използвани. Говоря за програми, които кепчват, разбира се, не само звук, но и видео, за кепчеринг на екрана, за да може студентите да виждат всичко какво се случва в реално време и то да бъде обяснявано. Те, разбира се, работят в нашата среда без никакъв проблем, но заедно с това цялата звукова система е подменена, както ще видим. Какво всъщност представлява една програма за кепчеринг? Тя съдържа в себе си възможности за кепчеринг на екрана в различна резолюция. Ние имаме възможност за прихващане на звука. Обикновено видеокепчеринга се състои в прихващане на екрана и заедно с това използване на вградената камера или допълнителна камера. По отношение на звука, обикновено възможностите са твърде малки. Както виждаме, ние използваме вграден микрофон, може да регулираме неговото ниво и това е всичко. Може да използваме в някаква много малка степен външен микрофон, доколкото това ни позволява техниката, с която разполагаме, и повече от това ние като възможности нямаме. Това са различни програми, например за кепчеринг, като Camtasia, като ScreenFlow, като Snagit. Те правят общо взето едно и също. Разбира се, някои са с повече възможности, като Camtasia. Но те дават повече възможности по отношение на други неща, по отношение на възможности за анимация на изображението, на движението на мишката, защото, както знаем, всяка подобна програма записва заедно с това и метаданни по отношение на движението на мишката, на шорткъти, клавиатурни и така нататък. Какво обаче е различно по отношение на звука? Всъщност ние може да регулираме звуковата пътечка, ние може да изберем откъде да идва звука. Трябва предварително да уточним, че в много случаи тези програми не работят много добре тогава, когато имаме по-специфични изисквания към това. Може да си избираме уеб камера, друга камера, може да кепчерираме целия сигнал от екрана или само определена част от него, може да изберем бекграунд и така нататък. Всички тези неща можем да създадем възможност за запис на метадейта, като движение на мишката, като скалиране на екран и така нататък, които са много удобни неща, когато работим с цел създаване на видеотуториал. Но това, разбира се, на нас не е достатъчно. Защо? Защото на нас ни е необходим какво? На нас ни е необходим качествен аудиозапис. И това всъщност е главният ни проблем. Качествен аудиозапис първо не може да се получи изобщо в такива условия, когато работим с вградената система, с която разполагаме. Първото ограничение, това е ограничението от гледна точка на входно-изходните възможности, с които една подобна система разполага. Тя обикновено има такъв вид и тя няма почти нищо. Тя има вградени слушалки и микрофон и нищо повече от това. Разбира се, качеството на подобен тип устройства е изключително ниско. Говоря от звукорежисьорска гледна точка. Ако говорим от гледна точка на създаването на един видеоурок, то е абсолютно напълно поносимо и ние нямаме почти никога проблем с него, освен ако записваме по неправилен начин, при неправилни условия. Но другото ограничение, което съществува, това е ограничението, което съществува пред самите програми за прихващане на звук. Обикновено тези програми имат много слаби възможности. Както виждаме тук, има данни, които са дори смешни, бих казал. Те са 22 кГц, 16 бита. Това за хората, които са запознати с параметрите един аудиозапис, това означава автоматически много ниско качество на звукозаписа. Това автоматически прави нашето прихващане на звук технически брак. Няма да се спираме повече на това. Ние избираме вграден микрофон и нищо повече от това не може да направим. Тук може да видим възможности на същата тази програма за експорт, където също нещата не са много по-добри. Други проблеми, които имат подобни програми, е, че някои от тях, примерно, записват звука с забележими изкривявания. Нещо, което е абсолютно недопустимо в нашата ситуация и то отново прави нашия запис практически непригоден за употреба в последствие. Ще спрем направо на това как решаваме проблема. Проблема се решава чрез използване на тотално различна система за работа, защото това е единствен начин ние да действаме. Какви са стандартни грешки, които ние правим? Стандартни грешки обикновено са неправилни условия и техника на звукозапис. В случая може да видим неправилно разположение на микрофона, неправилен избор на локация, което е много чест проблем.
Разбира се, може да имаме некачествено входно конвертиране. Това обикновено е проблем на самата програма или на конвертор, който използваме. Ако ние използваме вградения звук на нашия компютър, абсолютно е сигурно, че автоматически тези конвертори са непригодни за работа, защото те осигуряват много ниско качество. Говорим за входните конвертори и предослователи микрофонни. Както виждаме, може да се получат абсолютно непоправими изкривявания на звука. Заедно с това, неправилно проведен едитинг и постпродукция. Това също би се получило по дефолт, ако работим само в нашата програма, и неправилно финално кодиране и експорт. Нещо, което е проблема тогава, когато избираме изходните параметри на нашия звук. Както казахме, в обикновено ние работим с некачествен микрофон, някакъв тип хедсет. Този дори, който демонстрирам, не е чак толкова некачествен, има и много по-лоши ситуации. И разбира се, лошо избрани условия на запис и лошо избрана среда. Това, разбира се, е лошо избран на среда на запис. Какви са решенията? Първо, използваме, както в тази ситуация, както аз говоря с вас, това е, разбира се, много по-качествен метод за отнемане на звук, при който дори ако попадем в шумна среда, можем да постигнем много по-добри параметри на запис заради използването на специфичен микрофон, който е предназначен за тази цел, микрофон тип брошка. Какво е следващото нещо, което трябва да направим? Системата е подобна на това, което в момента има пред мен, но е свързана по малко по-различен начин. Най-добрият вариант е в такава ситуация да използваме висококачествено външно устройство за звукозапис. Висококачествено външно устройство за звукозапис означава първо добри конвертори, второ добра предослователна част, което е от критично значение за нас. След това това означава използването на съвсем различни параметри, на входни параметри на звука. Както виждаме, ние можем да изберем 24 бита на запис, което е абсолютно необходимо за правилно записан звук. И освен това, различен начин на свързване на нашите микрофон и линия. Какво е различно, когато правим туториал, свързан с звук? Мога да ви го демонстрирам в момента. Върви в момента един такъв туториал. Както виждаме, ние имаме много повече аудиоканали, отколкото стандартно се използват в когато правим някакъв тип постпродукция за туториал. Тогава обикновено имаме само микрофон и като видео изображение имаме екран на компютъра и имаме допълнителна камера, която хваща лицето ни, и това е всичко. Когато работим с звук е много по-различно. Първо, ние записваме с камерите така наречения референтен звук, за да можем последствие този звук да бъде интегриран в нашата система и той да бъде поставен в проекта, за да може да бъде синхронизирано видеото по него. Последствие, както виждаме тук от примера, ние мютваме този референтен звук, но той ни е необходим. Заедно с това имаме запис на микрофона. Запис от микрофон най-добре е да бъде осъществен през висококачествено устройство с добри входни конвертори. Както в случая ние използваме Field Recorder, който се използва конкретно за тази цел. Както виждаме в момента ние имаме монофоничен вход от микрофона, стереофоничен вход от линия. Откъде идва стереофоничната линия? Тя идва от нашия аудиоинтерфейс, който използваме. Автоматически от това следва, че ние използваме външен аудиоинтерфейс за работа. Защо? Защото неговите изходни конвертори са много по-качествени. И второ, защото нашата програма, която работи с него, се нуждае от подобен аудиоинтерфейс. В много случаи тя не би могла да работи с стандартния вграден интерфейс на нашия компютър, а в случай, когато би могла да го направи, звука, който получаваме, няма да ни удовлетворява. Затова и ние ползваме допълнителен аудиоинтерфейс и точно по тази причина всичко е много по-различно свързано. Два от изходите на аудиоинтерфейса отиват към стереовхода на нашия Field Recorder. Изходът от микрофона отива към монофоничния вход. До тук всичко е ясно. Имаме допълнителен стерео изход от нашия интерфейс, който отива в посока монитори, през които ние трябва да послушаме какво правим в момента, защото ние трябва да имаме контрол върху това, което звуковата програма в този момент прави. Това е обичайният начин за работа, когато работим подобен тип дейност. Какво друго ни е необходимо? Необходим ни е отделен канал, който дефинира така наречените звукови примери. Звуковите примери са нещата, които ние пускаме в момента, в който демонстрираме програмата. Те трябва да бъдат от максимално високо качество.
за да могат студенти да чуват дори минималните разлики в този случай. Другото, с което разполагаме в случая, са така наречената бекграунд музика, която обикновено аз лично съм забелязал, че е по-добре, когато имаме дълъг над 15 минути туториал, да използваме бекграунд музика, защото тя спомага за по-доброто разбиране. Придава известна филмова визия на всичко това, което правим и го прави да изглеждат от чисто звукова гледна точка по-добре. Съответно, умората, свързан с възприемането на материала, е много по-малка. Това са моите лични наблюдения от чисто психологически план. Бекграунд музиката също се разполага на няколко трага, така че както виждаме, ние всъщност имаме една доста сложна система, когато започнем да правим постпродукция. Когато в началото започнем да правим screen capturing, ние трябва да запишем видеото през screen capturing програма, защото на нас това не е необходимо, за да може да прихваним действието на мишката, скалирането на екрана и всичко останало. Но в последствие, когато започнем да работим, нещата са доста по-различни. Разбира се, въпросът, който би могъл да бъде зададен, защо ние не използваме стандартна видеообработваща програма за работа за изграждане на аудиоурок. Тя съдържа много възможности, особено по отношение на видеото. Ние имаме възможност да правим много неща, които имаме и в видеокепчър програмите. Но това е по отношение на видеото. По отношение на аудиото тя има добро качество, не като програми от типа на Camtasia. Но заедно с това няма определени аудиовъзможности. И аз сега ще покажа каква е разликата между едното и другото. Когато ние в началото прихванем всички наши аудио и видео стримове, ние трябва да ги синхронизираме. Ние правим това във видеопрограмата, както показвам тук. Впоследствие, ако решим да продължим едитинга във видеопрограмата, ние можем да продължим да го правим и тогава ние можем да видим как едновременно ни едитваме аудиото и видеото тук на отделни региони и можем да извършим тази дейност. Но винаги е по-добре да направим това нещо в аудиопрограма. Защо? Защото при една аудиопрограма ние имаме възможността да създаваме автоматизация на целия процес. Как правим това? Ако приемем, че ние имаме микрофонен канал, имаме референсен канал, който ние затваряме след като направим синхронизацията, имаме звукови примери и бекграунд музика, ние трябва да измислим начин да автоматизираме целият този процес. Как? Микрофонният канал е най-важното нещо. Той би трябвало да управлява бекграунд музиката. По какъв начин? Той трябва да управлява бекграунд музиката по такъв начин, че в момента, в който ние имаме звук от микрофона, той трябва да създава компресия на бекграунд музиката, така че да я понижава. Както в момента това се случва. Как правим това нещо? Ние правим това нещо чрез създаване на чрез използването на компресори с сайдчейн компресия. Ние поставяме определена шина в миксера на микрофонния канал. В случая това е шина номер 13. Шина номер 13 контактува, тя праща сигнал към компресори, които са сложени върху бекграунд музиката. Тези компресори, ние можем да ги видим тук и тук. Тук имаме компресори, които се влияят от шина номер 13. В следващия момент, когато тези компресори получат сигнал, те автоматически компресират музиката, която е бекграунд. И това ни позволява бекграунд музиката всеки път, когато диктора говори, да бъде компресирана. Разбира се, ние можем да направим това с автоматизация, но представете си преди един 50-минутен видеоурок, все пак ние имаме нужда от някакво време, в което това да направим. Това е безмислено да го правим по толкова сложен начин, защото ще ни отнеме доста много време. Но тази автоматизация не е единствената. Заедно с това ние имаме нужда, в момента в който имаме аудиопример, бекграунд музиката да изчезне почти напълно или напълно. Тоест, автоматизацията, която има нужда по отношение на аудиопримерите, е коренно различна от тази, която е по отношение на бекграунд музиката. Бекграунд музиката трябва да бъде потискана при наличието на voice и напълно изолирана при наличието на аудиопример. Ние правим това чрез пускането на втора шина и тази шина, практически, в момента в който ние слагаме на демонстрационния трак, в това случай е нашата шина 14, и тя управлява другите два компресора, които при наличие на такъв момент, те директно спират почти изцяло нашата... Аз ще ви покажа сега как става това. Спират почти изцяло. Тук, например, ние имаме точно подобен пример. Тук ние го правим отделните неща. Например, ако решим да направим тук някакъв
някакъв фейт. Както виждаме, компресорите задействаха в същия момент и напълно или почти напълно потиснаха бекграунд музиката. Разбира се, ние можем и да не правим това, но всеки опит да правим това по друг начин би бил или доста по-труден, или би довел до много по-лоши звукови резултати. Поради тази причина, макар че от гледна точка на видеото е много по-неправилно да използваме звукова програма, на нас не се налага обикновено да ползваме звукови програми за работа с видео. Трудностите по работата върху туториал от гледна точка на видеото с звукови програми, както Pro Tools в случая или Logic или без значение, аз съм ги описал подробно в доклада и не сметам сега да се разпростирам върху тях. Има много трудности, свързани с това, главно на базата на това, че стандартните видеопрограми работят с фреймове, докато аудиопрограмите са семпли. И при започването на един едитинг, той обикновено се разпростира върху семплите, които не винаги попадат върху точните фреймове. Те обикновено не попадат. Вероятността това случай е много ниска. И по тази причина след това могат да възникнат артефакти в картината, които в последствие ние трябва да отстраняваме. Въпреки тези артефакти, въпреки големите трудности, които ние срещаме, лично аз в повечето случаи предпочитам на базата на опита си да работя с аудиопрограма при изграждането на видеотуториал, защото това ми дава много по-големи възможности по отношение на правилното изграждане на аудиочастта. По отношение, когато ние правим видеотуториал, който касае аудиопродукция или постпродукция, винаги, по мое лично мнение, е по-добре да допуснем компромиси в видеочастта, отколкото в аудиочастта, където те са абсолютно недопустими. Мисля, че това са основните елементи и важни точки в моят доклад. За останалото мога да се запознаете в рамките на писмената част на доклада. Пожелавам успех на всички участници в конференцията и се надявам скоро да се видим на живо.